Здравейте, днес ще ви покажа един трик, който се нарича сменящия се жокер. Този трик става само с тестето на Bicycle Ghost. Предполагам. И сега ще започна трика. Ето тук на жокера до крака му няма нищичко. Ще го извадя този жокер, ще го сложа отстрани. И така, сега ще извадя една произволна карта, няма значение каква. Например, чакайте да растявам тестето. Например, чакайте, ще избера някаква произволна, да не кажете нещо. Така, сега, например, ето тази карта. Тя е Асос Патия. Сега, Асос Патия слагаме я в средата някъде. И тук до крака на жокера нямаше нищо. Ако штракна с пръсти и ударя жокера и тестето, ще се появи до крака на жокера Асо с Патия. Така, как става този трик? Много е лесен. Казах ви, че става само с тестето Bicycle Ghost, защото жокерите са симетрични. Но този жокер има Асос Патия, а този жокер няма Асос Патия. Сега, взимате Асос Патия. Слагате картите, като първо сложите Асос Патия, после сложите жокера без Асос Патия и накрая сложите жокера с Асос Патия. И правите всякакви фалшиви цепения. Може да не са фалшиви цепения. Правите това, но първо завършвате с тази купчинка и тук оставате 5-6 карти. Продължавате. Те горе в шифо. И така. Първо, този трик правите дубъл лифт. И показвате, че жокера до крака му няма нищо. Обръщате и изкарвате всъщност другата карта, която има Асос Патия до жокера, до крака на жокера. И така, после дигате, прищипвате и пускате, давате една карта, ето така, на другата купчинка и пак слагате отгоре. И правите фалшиво цепене и отгоре пак е Асос Патия. Казвате, че изберете една произволна карта, но като правите, като повдигате и слагате другата купчинка, слагате първо малкия си пръст и тогава слагате другата купчинка. И където спира пръста, където там е пръста ви, там е Асос Патия. Изкарвате Асос Патия и казвате, че ще сложите Асос Патия някъде в средата на тестето. Казва, че ако разтрахнете пръсти и ударите жокера и тестето, ще се появи Асос Патия на жокера до крака. И това беше от мен. Надявам се, че трика ви е харесал. Благодаря ви. Абонирайте се за канала.